Драма втори сезон вече е факт. Този сезон искахме да изпипаме много нещата и затова ни трябваше повече време от първия. На това снимките му започнаха от лятото до в момента октомври месец снимахме. И вече е факт. Датата на започване е 2 ноември, като организираме и драма тур, а това е турне, в което може да гледате всеки един епизод на премиера заедно с нас. След като сте изгледали епизода и сме ви раздали специално приготвените подаръци за вас, може да преминете към фен среща, като там ще ви очаква целият наш екип, за да може да се видим, да се снимаме и да се забавляваме заедно. Има адски много нови хора, които участват в този сезон. Няма да ви издавам все още кои са те, за да ви е още по-интересно, когато дойдете и ги видите на живо. Ето тук ви изписвам датите на самото турне. Ще бъдем в София, в Бургас, в Пловдив, в Плевен, в Русе, в Стара Загора, в Варна и отново в София. А места за прожекцията и билети може да намерите в сайта на Билет.bg. Билетите са супер ограничени, ще има само една единствена прожекция в града, в който сме обявили. Така че да не стане като миналата година много хора да искат да си купат билет на място, обаче цялата зала да е разпродадена, по-добре си вземи от по-рано.